Здравейте и добре дошли в новото видео на канала. Реших да си взема една седмица почивка, затова не успях да се включа предната неделя. Дигитален детокс и хигиена. Не съм си ползвал нито компютъра, нито телефона, нищичко, освен за навигация. Няма да лъжа. Реших през това време да ви запозная с нещо интересно. Аз лично вярвам, че всички зависимости, включително и тази към екрана, всички проблеми, абсолютно всичко идва от мозъка. Там се сформират проблемите, дали ние си ги създаваме, дали ни помагат външни фактори. Това вече е отделен въпрос, но съм решил да разгледам мозъка, как работи той, начините по които мисли, какво се случва в него, и за това ще си говорим в това видео. Надявам се да ви хареса това, което съм ви подготвил. Логиката е основата на доброто мислене, но не е достатъчна сама по себе си. Различни части от мозъка допринасят за приложното мислене, включително тези, контролиращи визуални образи, съпричастност и памет. Приложното мислене включва 10 основни умения: критично мислене, анализ на информация, разсъдъчно мислене, дълбок анализ на проблеми, морално мислене, етична оценка, съчувствено мислене, разбиране на чужди емоции, устно мислене, ефективно изразяване, паметно мислене, запомняне и използване на информация, цифрово мислене, работа с числа и данни, визуално мислене, използване на образи за представяне на информация, творческо мислене, създаване на нови идеи и приложно мислене, прилагане на знанията в реални ситуации. Приложното мислене представлява комплексна система от когнитивни способности, които се използват едновременно, за да постигнем ефективен анализ, решаване на проблеми и адаптация към средата. Логиката е важен аспект, но без взаимодействието с други мисловни умения, тя не може да доведе до цялостен успех в мисловния процес. Изследванията показват, че използването на различни мисловни стратегии увеличава способността за ефективно планиране и вземане на решения. Например, визуалното мислене подпомага структурирането на сложна информация, докато паметното мислене съхранява важни факти и събития, необходими за по-добри изводи. Мозъкът има консистенция на воднисто, недостатъчно сварено яйце и няма подвижни части, обградено от гръбначно-мозъчна течност, която циркулира постоянно. Главен мозък контролира мисленето, паметта и емоциите. Малък мозък координира движенията. Гръбначен мозък връзката между мозъка и тялото. Фронталният кортекс е критичен за вземане на логически решения и съставяне на планове. Мозъкът има две симетрични половини, наподобяващи карфиол, като малкият мозък надвисва над гръбначния мозък. Мозъкът има сложна структура и се състои от няколко основни части, всяка от които изпълнява различни функции. Главният мозък е отговорен за сложните когнитивни процеси, включително вземане на решения, памет и емоции. Малкият мозък управлява координацията на движенията, а гръбначният мозък осигурява комуникацията между мозъка и останалата част от тялото. Фронталният кортекс, който се намира в предната част на мозъка, е особено важен за планирането, логическото мислене и управлението на сложни мисловни процеси. Невроните имат специфична структура: сома, основното тяло на клетката, дендрити приемат сигнали от други неврони и аксон предава електрически импулси.
Процеса на предаване на сигнали представлява следното. Дендритите приемат химически сигнали. Ако сигналът е достатъчно силен, невронът генерира електрически заряд. Зарядът преминава през аксона с скорост до 400 км в час. Когато достигне края на аксона, сигналът прескача пред синапсите към следващия неврон. Честата стимулация на невроните засилва връзките им, което подобрява когнитивните способности. Невроните са основните градивни елементи на мозъка. Те съставляват сложна мрежа от комуникационни канали, чрез които информацията преминава между различните части на мозъка. Когато невроните взаимодействат често, връзките между тях стават по-силни, което подобрява способността за учене и запомняне. Синапсите позволяват на химическите и електрическите сигнали да преминават от един неврон към друг. Колкото повече стимулираме мозъка чрез учене и решаване на задачи, толкова по-ефективна става тази мрежа. Предполагам се досещате защо ви казвам всичко това. Можете да направите разликата, разбира се, между това да гледаш нещо пред екрана, да се появяват едни картини, които просто да облъчват мозъка ви и нищо да не се случва. В крайна сметка гледането на екрана просто повишава, повишава процесите в централната нервна система, изнервяме се, измарят се очите, но мозъка не работи. Той просто поддържа очите и абсолютно всичко в тялото, но не възприема информация. От друга страна, когато използваме активно мозъка си с четене, писане, пъзели, шах, все неща, които ни помагат, той е активен, работи и функционира правилно. В противен случай се превръщаме в функционално неграмотни и понеже споменахме функционална неграмотност, на мен този термин ми е познат просто като термин, затова реших да влезна и да проверя какво означава. Тъй като ми е малко сложно да го преразкажа, ще се наложи да ми отделите 3-4 минути от времето си, за да ви го прочита. На първо място, функционалната неграмотност засяга малките деца. В България обаче 40% от учениците са функционално неграмотни. Като тази неграмотност може да премине и напред в образованието, да проникне в горните класове и в висшите училища. За функционалната неграмотност се говори все повече, така и трябва. Интересното обаче, замислих се и затова направих пауза, че тази статия е написана през 2021 година, което означава, че тия 40% всъщност може би са 50-60. Аз не виждам никаква промяна, но както и да е. Какво е функционална неграмотност? Функционалната неграмотност е невъзможността на дете или възрастен да използват четенето и писането в социален контекст. Такива хора могат да четат и пишат, но не могат да прилагат тези умения на практика. Например, когато четат, не могат да разберат текст и не могат да се възползват от съдържанието по никакъв начин. Функционално неграмотен човек не разбира послание на литературен текст, но не разбира и написани инструкции как да използва битова техника. Има друг термин, наречен твърде много букви. Функционално неграмотният човек при четенето учи думи, но не намира художествен смисъл, нито полза от текста. Има някои медицински хипотези, че се касае за по-сериозни нарушения на вниманието и паметта, отколкото тези, които касаят обичайната неграмотност. Основните принципи на функционалната неграмотност. Тук става много интересно. Непрязан към четенето. Избягване на интелектуални задачи от всякакъв вид. Искане да се обясни текст, задача от други хора, поради невъзможност да се следват инструкциите. Опити за четене причиняват физическа трудност като главоболие, болки в очите, умора. По-лесно се възприема информация по слух, отколкото с четене на текст. Това е много притеснително. Причините за функционалната неграмотност. Тук е интересно.
Най-популярното обяснение е рязкото увеличаване на информационните потоци. Замислихте се, нали? Няма научни доказателства за това, но увеличаването на броя на функционално неграмотните деца наистина съвпада с развитието на телевизията. Има изследвания, които доказват, че деца на 1 до 3 години, които водят живот по няколко часа пред екрана, внимавайте, с нарушени познавателни умения. С което искам да ви кажа, че е изключително опасно за малки деца, подрастващи, да висят пред екрана. Да им се бутат телефони, таблети в ръцете, само за да имате време вие да си правите каквото искате. Изобщо не е добра идея. Във времето, че трябва да платите много висока цена. Извинявам се за лапсуса, обаче просто се замислих колко сериозно е това нещо. Невроните комуникират чрез електрически и химически сигнали. Процесът включва негативно заредената вътрешна среда на неврона привлича иони. Когато напрежението достигне 80 мV, каналите се отварят, натриевите иони навлизат в неврона, неутрализирайки заряда. Калиевите иони се освобождават, за да възстановят първоначалния баланс. Целият този процес се извършва за 1/1000 от секундата, осигурявайки бързо предаване на информация. Електрическите и химическите сигнали в мозъка се предават чрез неврони, които обменят заредени иони. Когато определен праг на напрежение се достигне, невронът активира каналите си и започва процес на предаване на информация. Този процес е изключително бърз и гарантира, че сигналите могат да достигнат своето предназначение без забавяне. В детството и юношеството мозъкът преминава през бурно развитие, като особено активен е растежът на дендритите. Това води до увеличение на синаптичните връзки, което прави ученето на нови факти лесно. Въпреки това, фронталният кортекс, зоната отговорна за логичното мислене, планирането и вземането на решение, все още не е напълно развита. Това означава, че младежите често действат импулсивно, без да осмислят напълно последствията от своите решения. Липсата на завършено развитие на фронталния кортекс обяснява емоционалната нестабилност и избухливите реакции в тази възраст. Експлозивният растеж на мозъка в този период продължава до около 25 години. След 17 годишна възраст започва естествена загуба на неврони, като всяка година човек може да губи до 7 на 1000 от невроните си. Въпреки тази загуба, мозъкът може да компенсира чрез активно учене и умствена дейност. Ученето и практикуването на нови умения увеличават броя на синаптичните връзки между останалите неврони. Допълнително, миелиновата обвивка около аксоните може да се уплътнява при активно използване на мозъка, което прави предаването на електрически сигнали по-бързо и ефективно. Това означава, че когнитивните способности могат да се подобрят дори и в зряла възраст, ако мозъкът се тренира редовно. В по-напреднала възраст, активното използване на мозъка значително намалява риска от когнитивен спад. Проучванията показват, че хора, които поддържат активност при четене, решаване на пъзели и социални взаимодействия, могат да забавят загубата на паметта и способността за разсъждаване. Изследване на 4000 монахини е доказало, че тези,
които продължават да използват ума си активно, са имали 40% повече синапси и по-добра миелинова обвивка на невроните си. Хората, които запазват умствената си активност, често живеят по-дълго и с по-добро качество на живот, въпреки естественото намаляване на размера на мозъка им. Всичко това доказва, че когнитивното развитие не спира през целия живот и че правилните навици могат да подобрят мисловните процеси дори и в напреднала възраст. Ще разгледаме основните методи за трениране на мозъка, които вече видяхте, но по-отделно. Четене и учене. Четенето на книги, научни статии или дори новини стимулира разсъдъчното и критично мислене, като изисква анализ, разбиране и интерпретация. Ученето на нови умения, като чужди езици, музикални инструменти, програмиране. Всички те подобряват когнитивната пластичност и помагат за създаването на нови синаптични връзки. Повторението на знания укрепва паметта, тъй като засилва невронните връзки и прави припомнянето на информация по-бързо и ефективно. Решаване на пъзели. Пъзели, судоку, кръстословици и шах ангажират мозъка и развиват логическото мислене. Игри, които изискват стратегии и анализ, активират фронталния кортекс, който е отговорен за планирането и вземането на решения. Решаването на сложни задачи стимулира различни части на мозъка, което от своя страна спомага за по-бързото обработване на информация. От друга страна, използването на мисловни карти, графичното организиране на информация подпомага визуалното и концептуално мислене. Мисловните карти помагат за по-добро запаметяване и разбиране, като създават връзки между различни концепции. Създаването на диаграми, скици и схеми стимулира фронталния и париеталния кортекс, които играят ключова роля в анализирането и планирането. Редовни социални контакти или разговорите с хора, обсъждането на идеи и споделянето на мнения стимулират устното и съчувствено мислене. Социалните взаимодействия активират различни зони в мозъка, особено тези, свързани с емоционалната интелигентност и разбирането на чужди гледни точки. Хората, които поддържат активен социален живот, имат по-добра памет и по-нисък риск от когнитивен упадък в напреднала възраст. Физическата активност и балансираната диета. Редовното движение увеличава притока на кръв и кислород към мозъка, което подобрява концентрацията и паметта. Аеробните упражнения подпомагат производството на невротрансмитери, които засилват синаптичните връзки. Балансираното хранене с омега-3 масни киселини, антиоксиданти и витамини подобрява структурата на невроните и предпазва мозъка от увреждане. В заключение, можем да кажем, че тренировката на мозъка е постоянен процес, който изисква редовно ангажиране с различни видове мисловни и физически активности. Комбинацията от четене, логически игри, социални взаимодействия и физическа активност води до по-добра памет, по-бърза обработка на информация и дългосрочно когнитивно здраве. А вие? Как тренирате мозъка си? Приложното мислене е ключът към добрата когнитивна дейност. Комбинацията от различни мисловни умения ни помагат да вземаме по-добри решения, да анализираме информацията по-ефективно, да развиваме критично и творческо мислене. Не забравяйте, мозъкът е като мускул. Трябва да се тренира. Проучванията показват, че хората, които остават умствено активни чрез четене, специални взаимодействия и физически упражнения,
живеят по-дълго и по-добро качество на живот. И така, това беше всичко от днешното видео. Има много неща, които искам да ви споделя и с времето ще го направя. Възнамерявам да изследвам мозъка, как работи, какво се случва с него, как се появяват зависимостите и как човек може да се справи с тях. Благодаря ви за вниманието, за времето, което отделихте и ще се видим в следващото видео.